Време е за третата част на нашето предаване. Сега ще разгледаме случая с създадената коалиция в Кралство Нидерландия. Това е нов случай, нов подобрен рекорд за най-дълго време без правителство в ниската земя. Девет месеца на практика нямаха редовно избрано правителство, но това е доста условно. Защо? Защото има много съществена разлика между Кралство Нидерландия и България, когато говорим за редовно правителство, а именно, че там няма а, вариант на служебен кабинет. Тоест, а, кабинета, който е подал оставка, продължава да управлява държавата в оставка до а, избирането на а, нов парламент, който да избере от своя страна ново правителство. Този процес, този път в Кралство Нидерландия, продължи 9 месеца. Кое е важното, кое е ключовото и а, кое беше интересното този път а, при изборите в а, Нидерландия? Новия стар министр-председател след подписването на коалиционното споразумение, между другото, коалицията беше договорена още в а, началото на... А, хайде, може би в средата на месец декември, но едва сега се стигна до да подписване на коалиционно споразумение и обявяването на правителството, защото все още имаше доста разногласия, които трябваше да бъдат изчистени. Аз сега сравнете този 9-месечен цикъл на преговори, на активни преговори, в които се а, обсъждаха абсолютно до най-дребния детал политиките, които ще бъдат а, налагани от новото правителство. На фона на а, преговорите в МОЛА, които белязаха създаването на българското правителство. Безспорно ние имахме нужда от а, бързо правителство, но на фона на погубените шансове от а, така по-ранните два избора, които бяха направени през а, 2021 година в България, на практика изгубиха толкова много време, колкото в Красно Нидерландия използваха, за да а, успеят по всякакъв начин да изчистят разногласията си и наистина да създадат един работещ механизъм, една работеща коалиция. Много ми се иска да се получим от а, примера на Кралство Нидерландия, на Кралство Дания, защото това са държави а, парламентарно управлявали, управлявани, там монархията има по-скоро представителни функции, изключително близки до тези на, на президентската институция в България, също времено. Там многопартийните коалиции са нещо, което е напълно нормално, напълно естествено и дори предпочитано, защото така повече хора, съответно повече от техните интереси са представени в властта, в управлението. Така че това е един, наистина чудесен пример за това как може да се прави политика. Новия стар министр-председател на Кралство Нидерландия е Марк Кариуте защо трябва да обърнем толкова много внимание а, на този човек. Хората, които следят редовно рубриката ни Минутките на Европа, обеден съм, знаят, но той е заедно с Виктор Орбан, се превръща в най-дълго управлявалия държавен глава а, в Европейския съюз. Освен това, Рют е изключително а, влиятелен така да го наречем, в самия Европейски съюз. Той оглавява една неформална организация на седемте от Севера. Това са държави, които са и ясно ви е мисля, това е скандинавската част от континента, която членува в Европейския съюз, плюс няколкото най-северни държави на континента. Въпросните, въпросният Северен съюз обаче има е изключително съществено и водеща роля в а, Европейския съюз. И ако от една страна тук в България обръщаме внимание на, което е напълно естествено и нормално, на Германия и Франция, като най-влиятелните държави, то много често Северния съюз е този, който успява да, да промени, да наклони везните в едната или в другата посока. А, Вишеградската четворка отдавна не изглежда като четворка. Разбира се, най-вече заради промените на в ценностно отношение на някои от правителствата в а, държавите, които формираха Вишеградската четворка. И от тази гледна точка а, ролята на северните държави още повече се засили, а техният абсолютен неформален лидер е именно Марк Рюте. Той е човекът, който наистина умее да, да диктува дори дневния ред на на европейските институции. Ще ви дам един пример. Винаги, когато се говори за някакви проблеми, ако щете дори а, шенгенското а, пространство, членството на България, еврозоната, давам примерите с българския вариант, за да са по-познати за, за нашата аудитория. Много често ще чуваше Германия е против и Холандия е против. После Германия омеква, е но Холандия остава против. Защо Холандия е толкова твърда? Защото всъщност тя представлява интересите, както вече ви казах, на една група от седем държави и то е изключително а, стабилни, а, чисто економически достатъчно добре развити, които определено имат възможността а, така да, да налагат а, своите интереси. И какво се случва? Няколко думи и друг път съм споделял това с вас в рубриката и минутките на Европа, но за тези, които не са гледали, е важно да оточеним. Няколко правила. Първото е, че в Кралство Нидерландия бариерата за влезне в парламент е 3%. Обичайното е така, да управляват коалиции поне 4 партийни. Uh, Най-често са именно 4 партии, имало е 6 партийна коалиция, която управлява, имало е, разбира се, и двупартийно управление, особено в едни кризисни времена, в които беше попаднало кралство Нидерландия около 2010 година, 2011, тогава след uh, предишната финансова криза, която се превърна и в економическа. Uh, възстановяването на повечето държави от еврозоната започна ударно, но не и на Красно Нидерландия. Те имаха изключителни проблеми тогава с връщането на ръста на економиката, когато говорим за развити в економически план държави. Ние говорим, че ръст от порядъка на 2 до 3% е доста значителен и доста сериозен. В тези години Холандия след няколко години на дефицит на стагнация от гледна точка на економиката бележеше ръст от порядъка на процент, проценти 3 е най-високата стоеност, която достигаха и това беше голям проблем, тогава между другото управляваха леви и десни, тогава десните в Холандия почти ги няма. Марк Рюте, представител на Народната партия, ето това е а, това са участниците в, в политическия живот на Нидерландия. Вижте колко много са. Там това е нещо абсолютно нормално. 79,3% от, от хората, които са участвали на изборите, са представени в, в, в парламента, което само по себе си е така, доста впечатляващо. Народната партия тук пише консервативен а, либерализъм. Не е точно определение. Всъщност е си класическа центристка партия е партията на Риоте. А, но, понеже не залита поляво либералната вълна и заради това и беше лепно това едва, ли не като десни либерали, такова нещо няма. всъщност това е класическа а, либерална партия. Тя зае 34 места, едно място повече, отколкото имаше а, на предходните избори. Втората формация, която така ще участва в, в, в формирането на, на правителството е а, Демократи 66. Тук е така квалифицирана като социал-либерална партия и тя е именно такава. Ляво-либерална, класическа социал-либерална партия. А, тя е изключително сходна с лейбъристката партия в а, Великобритания като правим разбира се от учението, че в Холандия си имат лейбъристка партия, която е така по-лява, но тези демократи 66 бяха основната причина, между другото, да се забавят разговорите за ставането на правителство, т.е. не разговорите, а така, оформянето на коалиционното споразумение, защото те имаха най-основателните претенции. Християн социалния съюз формира, както и още една от социал-демократическата партия на Холандия. Това са четирите формации, които оформят отново центриско лява коалиция, която обаче е по-центриска, отколкото лява. Противно на лявата вълна, която завладява Европа, тук център е доста по-силния. То е, е, е нещо, което е водещото в определянето на политиките. И е, какво в крайна сметка се разбраха? Или хайде да започна там. Защо Марк Рилт е оставката на своето правителство преди 9 месеца и а, се стигна до тази политическа нестабилност в Кралство Нидерландия? Там избухна един грандиозен, би го нарекал скандал, който а, беше свързан с изплащането на социалните помощи а, за деца, а, администрацията бе отнела и принудила десетки хиляди хора, а, получили детски надбавки, да ги върнат, обвинявайки ги, че едва ли не това се е случило а, незаконно. Всъщност то беше точно така, реално нямаше, в повечето случаи неоснователно бяха принуждавани тези хора да връщат детските надбавки, но разбира се имаше модерния привкус на това, че едва ли не администрацията е избрала тези хора на база това, че са не холандци, т.е. представители на различни етноси и националности или такива с двойно гражданство и точно тях обвинила, разбира се, тази модерна вълна за расизъм. Бе опитана да, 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 да намери своето място и в холандския дневен ред, но то не е съвсем правилно. Вярно е, че предимно такива хора бяха принуждавани да си връщат, да връщат детските надбавки, но то е защото в повечето случаи ставаше въпрос за работни места и работодатели, които не са особено коректни към държавата и райони, квартали, в които има така сериозна престъпност. И това е причината а, въпросите с цяло работници да се усъмнят в а, даването на, а, на детските надбавки. Това не може по никакъв начин да оправдае подобни действия, защото говорим за чиновници, говорим с държавата. Длъжни са чиновниците, съмняват, но са длъжни да проверят. Не може така. Да изискват връщането на десетки хиляди евро без а, а, реална аргументация и очевидно доста погрешно. На този фон правителството си отиде и трябваше да бъде създадено ново такова. След 9 месеца преговори то бе създадено. Кое е най-важното в коалиционното споразумение? Кое е това, което беше толкова трудно за обсъждане, че отне рекордно време на местните политици там? Реформата в енергетиката. И в утрешния ден доста ще говорим по тази тема. За място на ядрената енергетика в зелената сделка, за това какво трябва да се прави. Но сега да погледнем по същество нидерландския пример. 35 милиарда евро ще бъдат вложени в нидерландската енергетика, така че тя да бъде преструктурирана и да се следват целите наложени от Европейската комисия за неутрално зелена економика през 2050 година. Какви обаче а, са целите, които те си поставят? Вили, сигурен съм е ясно. Това е ясно на всички, защото в крайна сметка, а, без много много да ни питат, Европейския парламент и Европейската комисия, разбира се, начало с Европейския съвет, а, бяха у нези институции, които наложиха тези цели на държавите. Какви обаче са мерките? Ето тук е интересното. Холандия, Нидерландия, простете, както трябва да се нарича, кралство Нидерландия ще строи нова ядрена централа. В изключително силната дискусия, в изключително силните дебати за това каква трябва да бъде зелената сделка и ядрената енергетика, има ли място в зелената сделка, то Красо Нидерландия определено се застъпва за това, че има място. Това е изключително важна подкрепа, защото тя пряко ще се отрази и на а, българската политика. А както ви казах, самия а, нидерландски премьер Марк Рюте е неформален лидер на а, Седморката от Севера и а, едно подобно а, така, категорично а, тропане по масата със сигурност е съгласувано и с останалите. А, 6 партньори на по-близки партньори на Кралство Нидерландия. Така че това е едно изключително добро а, начало да се надяваме, че а, ядрената енергия ще бъде част от а, зелената сделка и на практика ще може да се използват пари от план за установяване и развитие и заобщо ще се стимулира това. В Кралство Нидерландия в момента има една. Единствена ядрена централа, която работи. Първите стъпки, които се предприемат е нейният живот да бъде удължен доста, доста повече, отколкото сега е планирано с още 25 години. Нещо, което не е толкова далеч в момента, в който ще излезне на дневен ред и в България с работещите два блока на злодой, Освен това се планира изграждането на изцяло нова. Централ. Всичко това върви успоредно с фотоволтаиците, ветропарковете, които, между другото, така, специално Красно Нидерландия е изключително богата на, на природни възможности за изграждане на ветропаркове. Това, че, да знаете, не случайно е наричано ниската земя, всъщност създава доста условия за... А, за такива ветропаркове, и разбира се, още нещо, нещо, което решава глобално проблемите на а, Нидерландия с потъването и вецове, това е доста сериоз част нейната енергия и система и подобно на Швейцария това е огромният дял на веи, а, на веито в а, общия микс на а, енергопроизводството. Това е а, Можем да кажем, беше и ябълката на раздора как точно трябва да се структурира по нов начин енергетиката, така че да получи своя принос. Ето така бе формирано правителството на Кралство на Нидерландия и именно по този начин а, се водиха преговорите. Хайде сега на служете начина по който преговаряхме тук, да не говорим пък за това какво се разбрахме, зелената сделка, план за възстановяване и развитие. И, разбира се, състоянието на енергийната система ще си направи всеки един от вас извода, колко далеч сме наистина от установените парламентарни демокрации на Стария континент. Това бе студио 18, останете с програмата на телевизията.